Верижна катастрофа с 7 автомобила преди тунел Витиня. Двама души пострадаха. Пулмолози настоява да бъдат признати като медици на първа линия. Какви са техните аргументи? На ден минават по 30-40 болни най-малко. Над 50% от изследванията излизат положителни. Обтекнатите отношения между НАТО и Русия ще бъдат обсъдени на срещата на министрите на външните работи от Алианса в Брюксел. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Верижна катастрофа е станала преди тунел Витиня на автомагистрала Хемус в платното посока Варна. Ударили са се 7 автомобила, двама души са леко пострадали. На място е Иво Никодимов с подробностите. Иво, как е станала катастрофата? Добър ден. Малко преди 8 часа е станала катастрофата, точно тук преди отбивката към прохода Витиня от автомагистрала Хемус, при условия на изключително ниска видимост, заради много обилен снеговалеж. В тази обстановка се е наложило да бъде изтеглен закъсал в аварийното платно, в аварийната лента ТИР. Чуйте какво разказаха хора, които са участвали в катастрофата. Се движах посока Ботевград и видях справа кола тук в лявата лента и някакъв тир дърпаха тук от пътна помощ. И видях ги отдалеч и се опитах да спра, но пътната обстановка не предполагаше това и колата почна да се влачи и се ударих так. След това по мен още две коли от другата страна се ударих. Да. Беше ли добре почистено? Не, въобще. Въобще не беше почистено добре. Аз ги видях отново далеч, опитах се да спра, но не можах. През нощта тук са паднали над 30 см сняг. Вероятно това е била причината и рано сутринта платното да не е било добре почистено. Благодаря ти, Иво Никодимов, за верижната катастрофа на автомагистрала Хемус. В този час започна брифинг, за който е за актуалната пътна обстановка в страната. Нека чуем какво се случва там. Ограничения на движението за тежкотоварни автомобили в проходите в областите Смолян и Кърджали, където към момента вали обилен сняг. Бил ли е добре почистен на района около тунел Витиня, където днес се случи верижна катастрофа? Информацията, която ние имаме преди настъпването на происшествието, е, че района е бил добре почистен и обработен, но около 8 часа настъпва верижното ПТП, което, разбира се, възпрепятства работата на снегопочистващите машини. И тъй като движението е било ограничено, но се движили автомобили, наистина е имало моменти, в които изпреварващата лента е била с снежна покривка, но това е било само в периода, в който движението беше ограничено. След като беше позволено от органите на КАТ да бъдат изтеглени автомобилите участници в происшествието, техниката незабавно влезе и своевременно почисти участъка. Така че, ако видях, че са се появили снимки и клипове в социалните мрежи на непочистена изпреварваща лента, това е било в периода, в който техниката нямаше възможност да влезе, така че тук има елемент на спекулация. И така, видяхте на живо брифинга за актуалната пътна обстановка пред сградата на Агенция пътна инфраструктура. Разбрахме вече, усложнена обстановката в Смоленска област заради снега. 30 см нова снежна покривка се натрупа по високите части на планината. Има въведени ограничения. С повече подробности оттам сега включваме Величка Петкова. Добър ден!
Добър ден. Зимата наистина не иска да си тръгне от Родопите. Обилният снеговалеж започна още през нощта и продължава с различна интензивност и в момента. Освен това има и силен вятър, което води до допълнително снегонавявания по проходите. Но нека чуем обобщението на ситуацията от временно изпълняващия длъжността областен управител Андриан Петров. Въведени ограничения за движение на товарни автомобили над 12 тона и без ремаркета и полуремаркета през Рожен и в района на Доспат Батак и Девин Кричим. Нямаме населени места без електрозахранване. Ситуацията е много динамична. Техниката е по пътищата, почиства се, опесъчава се. Движението се извършва нормално при зимни условия. Преди малко от пътно управление успях да науча и още подробности. Продължава интензивния снеговалеж на територията на цялата област. Затворен за товарни автомобили. Освен това е прохода Превала. Преди малко е бил затворен и прохода Печинско към Златоград. От пътно управление съветват шофьорите да не тръгват при тези условия, ако това наистина не се налага, и да бъдат с добре подготвени автомобили. Това е от тук. Благодаря ти, Величка Петкова, за усложнената зимна обстановка в Родопите. 18-годишен шофьор заби колата си в покрива на къща в Великотърновското село Буковец. Сериозният инцидент като по чудо се размина без пострадали. По първоначална информация, несъобразена скорост с мократа и хлъзгава пътна настилка е причина за катастрофата. Инцидентът станал късно с нощи и направа отсечка в началото на село Буковец. 18-годишният младеж, който бил зад волана на колата, изтървал управлението и спрял в ето тази къща, в която за щастие в този момент не е имало никой. Къщата не е постоянно обитаема. Покривът е на нивото на пътя и за това се стигнало до инцидента. За щастие никой не е пострадал, а щетите са само материални. Хората в селото днес коментират, че най-вероятно висока скорост, несъобразена с мокрия път, са причина шофьорът да изгуби управлението и да излети от пътя. С бърза скорост, сигурно е карал, сигурно как на прав път как да стане. А момчето, което е карало от тук, от селото ли? Не от нашото село. Как мислиш, да кацнеш отгоре на къщата и да се с малка скорост? И леката кола кацнала отгоре, на летище. Късмета е той, че тя като кацнала отгоре на къщата, да не се запалила колата, ще изгори и къщата. Пробите за алкохол и наркотици на шофьора и на спътника му са отрицателни. Област Силистра е на второ място по заболеваемост с COVID-19 в България след Бургас и капацитетът на болницата там вече е почти изчерпан. Освен легла, не достига и персонал, който да се грижи за болните. А още за ситуацията в Силистра ще ни каже сега Теодор Стамбулиев. Здравей! Здравей! Ситуацията тук изглежда спокойна, но това е само привидно, защото преди около 5 минути поредната линейка на бърза помощ доведе още един болен, който беше настанен в тази пристройка, своеобразно продължение на Центъра за спешна медицинска помощ. Освен това, в болницата в Силистра всички легла, които са 80 предназначени за COVID-лечение, са пълни. Пълни са и 11-те за интензивно лечение. За тях се грижат около 15 лекари и около 20 медицински сестри. Екипите на бърза помощ също изнемогват, защото през последните дни получават по 20-30 сигнала на денонощие за извозване на COVID-болни. По коментари на местната РЗИ, ако през втората вълна заразяването беше клъстерно, то сега е дифузно. Заразени са цели колективи, образователни институции и семейства. Повече по темата вижте. Ние се намираме трета седмица в интензивно разпространение и на COVID-инфекцията и нарастване броя на случаите. Мисля, че има скрита заболяемост. Натиск може да има върху лечебно-болнично заведение, а то е наличен и към момента. Категорично мога да споделя, че определено е удвоен. Удвоен е броя на тези, които търсят помощ през спешните структури. Другото, което също по мое лично наблюдение през последните дни установяваме, че в много по-тежко състояние са много по-голям процент от хората, на които оказваме спешна помощ. Всички тия мерки, които се коментират от една година насам,
трябва да осъзнаем, трябва да разберем, че трябва да ги спазваме, ако искаме да намерим наистина по-благоприятно решение на проблема. Лекарите тук в момента полагат извънреден труд и работят по специален график. За момента се справят. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор Стамболиев, за ситуацията с коронавируса в Силистра. 4851 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Направени са 19869 теста, което означава, че положителни са 24% от пробите. Области с най-много случаи са София, Бургас и Варна. В болница се лекуват вече 8927 пациенти, което за пореден ден е най-големият брой хоспитализирани от началото на кризата у нас. 729 души са в интензивни отделения, 2571 души са излекувани, а починали са 119. През последното денонощие са вакцинирани 12436 души. С тях общия брой на поставените вакцини вече е 388805. Две дози са получили 78390 души. Специалистите по белодробни болести у нас, работещи в доболничната помощ, все още не са признати като медици на първа линия, въпреки че от месеци настояват за това. Пулмолозите са категорични, че трудът им е много рисков, тъй като всеки ден преглеждат десетки пациенти с усложнения от коронавируса. Повече по темата ще разберем сега от Петя Иванова, която е на пряката ни връзка. Добър ден от Варна. Пулмолозите от доболничната помощ настояват да бъдат приравнени със своите колеги от болничните заведения, за да получат и те допълнителното възнаграждение от 1000 лева. Всеки ден те преглеждат пациенти с симптоми на COVID, които след тест се оказват положителни. Много от пулмолозите временно преустановяват дейността си, защото работата им е рискова, а в същото време те не се чувстват оценени. Повече чуйте в следващия репортаж. Файтус всеки ден десетки пациенти чакат часове наред пред кабинета на доктор Фим Мурат с надеждата да бъдат прегледани. В града други пулмолози от доболничната помощ няма и затова доктор Мурат често работи без почивка. На ден минават по 30-40 болни най-малко. Над 50% от изследванията излизат положителни. Рискът от заразяване при лекарите е голям. Много от тях са преболедували инфекцията тежко, някои дори са загубили живота си. Пулмолозите, които сме на първа линия, на супер първа линия, ние не се зачитаме за такива. Съответно, не получаваме допълнително възнаграждение. За да бъдат прегледани от пулмолог във Варна, пациентите са принудени да чакат дни наред, защото специалистите в града са малко. Има изчакване 10-15, понякога и повече дни до посещение при специалист пулмолог. Голяма част от пулмолозите се оттеглиха временно, други за постоянно от работа предвид риска. Още от първия ден на пандемията пулмолозите работят на първа линия, категорична е доцент Диана Петкова. Има една група от 50 или 60 специалисти в доболничната помощ, които изнесоха на плещите си тези вълни с многото пациенти. Затова многократно пулмолозите настояват Здравното министерство да преосмисли начинът за заплащане на трудът им. Получихме отговор, че в методиката до този момент не е коментирана тази теза и специалисти в доболничната помощ всъщност не влизат в групата пациенти, които получават такова възнаграждение. Въпреки че на този етап пари няма, медиците ще продължат да преглеждат пациентите си. Ние сме в клиниките, ние сме по кабинетите. Нашата молба е да бъде чут този апел. Исканията на пулмолозите бяха подкрепени от лекарската колегия, както и от хиляди граждани в социалните мрежи. Летищата във Варна и Бургас са първите в България, които получиха здравна акредитация от Международния съвет на летищата. Съветът е разгледал подробно мерките за здраве и безопасност в над 60 направления, сред които обработката на рискови зони с нано-антимикробно покритие, въвеждането на летищни агенти, възможностите за самостоятелно обслужване и безконтактни процеси. Според управлението на летищата, здравното сертифициране е сигурният начин към подобрение на безопасността на пътниците и служителите на аерогарите в Бургас и Варна. Извънредни мерки в подкрепа на бизнеса заради локдауна предлага Общинската администрация в Русе. Местната управа ще освободи от вноски наемателите си за месеците февруари и март. Въпреки това, 20% от заведенията в града са фалирали, а малките магазини временно затвориха. Въпреки че има право да работи, Илияна Шагирян не всеки ден отваря магазина си за дрехи. Има седмица, нищо не съм продала. 3-4 дни подред на 0-0-0-0.
Добре, че хората, които са примерно наемодатели, са изключително коректни. Данъчните обаче не чакат, казва Лияна, която не е получавала финансова помощ от държавата по никаква схема, защото няма право като едноличен търговец. Де факто аз работя, но не работя всъщност. Просто присъствам. Според икономическия анализатор Петър Димитров, при следващото отваряне много от собствениците няма да имат и персонал. Това, което забелязвам, е, че много от тези хора вече желаят да сменят професия и че не желаят дори да имат възможност да се върнат към този бранш, да го направят поради причината, че нямат сигурност. За да облегчи поне малко засегнатите бизнеси, община Русе освобождава от такси, фитнеси, пенсионерски клубове, езикови школи и заведения. Този път, освен февруари месец, ще предложим на Общинския съвет да ги освободят на 100% и за март месец, за да има някаква помощ и рестарт на бизнеса. Според ресторантьорите, помощта е навременна, макар че няма да реши финансовите им затруднения. Естествено, всяка помощ откъдето и да е, специално за ресторантьорите и хотелиерите, е нещо, което винаги би било помогнало. От началото на COVID-кризата община Русе е ощетена с 90 000 лева от намалени наеми и с 150 000 от тротуарно право. С нови 52 милиона лева ще бъдат подпомогнати родителите на деца до 14 години, на които се е наложило да останат вкъщи, докато са затворени училищата, яслите и детските градини заради пандемията. Това обяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание. Той посочи, че с отпуснатите днес от кабинета финансови средства, общата сума по тази мярка нараства до 73 милиона лева. С предходния трансфер на средства по мярката помогнахме на над 41 000 семейства. Сега предстои кандидатстването за новите средства, които отпускаме днес. Помощта се изплаща пропорционално за дните неплатен отпуск, като размерът за един месец е 650 лева за семейства с едно дете и 975 лева за семейства с две и повече деца. Мярката има подоходен критерий, който беше увеличен на 150% от минималната заплата. Очаква се Европейската комисия да одобри затягане на контрола върху износа на ваксини, произведени на територията на Европейския съюз. Целта е да се увеличат доставките за страните членки. Темата ще бъде в дневния ред и на видеоконферентна среща на върха на 27-те в четвъртък. По-рано председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен предупреди, че Европейският съюз може да блокира износа на ваксините на AstraZeneca, ако компанията не осигури обещаните доставки за държавите членки. Новият режим обаче може да засегне и компании, които изпълняват договорените доставки. Започна втория ден от срещата на министрите на външните работи от НАТО в Брюксел. Днес основната тема на разговорите ще бъдат обтегнатите отношения с Русия. За първи път в срещата участва и новият американски държавен секретар Антони Блинкен. Блинкен отново повдигне въпроса за спирането на проекта Северен поток 2, който цели да достави руски природен газ в Германия и Западна Европа. Днес Антони Блинкен ще разговаря и с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и с върховния представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел. В срещата участва и вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. Във Фейсбук тя съобщи, че преди началото на заседанието е разговаряла с генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг и със свои колеги от няколко държави, които по думите и са поздравили България за решителните действия по разбиването на мрежата за шпионаж в полза на Русия. Управляващата партия Ликуд остава водеща политическа сила в Израел. Това показват данни от Exit Poll след вчерашните парламентарни избори. Партията на премиера Бенямин Нетаняху и нейните съюзници получават 52 или 53 мандата в 120 местния кнесет. Това обаче може да се окаже недостатъчно за съставането на кабинет. Блокът на партиите, които се противопоставят на Нетаняху, се очаква да разполага с около 60 места в парламента. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху обяви голяма победа на парламентарните избори. 71-годишният Нетаняху благодари на израелците за подкрепата на четвъртите избори в Израел за последните две години. Шанс за Нетаняху да има мнозинство е съюз с националистическата партия Ямина. Със своите 7-8 мандата формацията се очертава като балансьор между двата основни политически блока. Не трябва да водим Израел към нови избори за пети път. Да съставим стабилно правителство сега. С властта, която ми предоставихте, ще действам воден от един принцип. Какво е добро за Израел?
Втора политическа сила с 16-18 мандата е центристската партия Еш Атид. Лидерът й Яир Лапид заяви, че ще изчака окончателните резултати, но този път няма да има кабинет, по думите му съставен от екстремисти, расисти и безпросветни. Тази вечер започнах разговори с някои лидери от блока на промяната и разбира се, тези разговори ще продължат и през следващите дни. Отново казвам, ще изчакаме финалните резултати, но ще направим всичко, за да сформираме здраво правителство в Израел. Според правилата, спечелилата най-много гласове партия трябва да се опита да формира коалиция, за да бъде одобрен нов кабинет, е необходима подкрепата на поне 61 от 120 депутати. Президентът на Съединените американски щати Джо Байден се обяви за забрана на автоматичните оръжия и по-строг контрол за носенето им. Той отправи призива след две масови стрелби в рамките на седмица, последната от които с 10 жертви. Поредната стрелба в Съединените щати стана повод да се възобнови дебата за правото да се притежава и носи оръжие в страната. Пандемията временно спря подобни атаки. През миналата година са регистрирани само две стрелби. Предходните години обаче те са били в пъти повече, между 10 и 12. Президентът Джо Байден заяви, че законодателите не бива да чакат и минута повече, за да подходят със здрав разум и да спасят американски животи, като се наложи повече контрол над оръжията. Това не е и не трябва да бъде партиен проблем. Това е американски проблем. Ще спаси животи, американски животи. Трябва да действаме. Необходима е забрана за автоматичните оръжия. При последната стрелба в супермаркет в Колорадо загинаха 10 души, сред които първият отзовал се на сигнала полицай, 51-годишният Ерик Тали, баща на 7 деца. В негова памет жители на Болдър поставиха цветя върху полицейски автомобил. Сред жертвите и 23-годишен босненец, чието семейство пристига в Съединените щати през 90-те, бягайки от гражданската война. Загиналите 10 души са на възраст между 20 и 65 години. За убийството им е обвинен 21-годишният Ахмад Ал-Аливи Алиса. Голям товарен кораб блокира Суетския канал в Египет. Трафикът между континентална Африка и Синайския полуостров е блокиран. Плавателният съд е заседнал, след като се е завъртял в тесния канал. Няколко влекача са направили опит да помогнат за преместването на огромния кораб с размери 400 метра дължина и 59 метра широчина. Той плава под панамски флаг със собственик, регистриран в Япония. Пътувал е от Китай за Ротердам в Нидерландия. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!